Вижте, аз дадох само пример. Да. И дадох само един пример. В МВР само говорим за стотици милиони, не говорим за 200 хиляди. Принципът е един и същ. А темата, която поставяте, е изключително интересна, особено в светлината на това, че предполагам си спомняте с каква гордост кабинета Желязков заяви, че са отпуснати средства за ремонт на пътища над 2 милиарда, по мой спомен, лева. Бяха средствата, които тогава така гордо бяха обявени. Да, темата е изключително интересна, меко казано интересна. Темата е изключително важна и ние ще обърнем внимание, обръщаме вече на тази тема, както по отношение на мантинелите. Ще направим всичко необходимо да видим как се изграждат тези мантинели, например в Германия и колко струват, как се изграждат в България и колко струват, защото темата има две страни. Аз казах вече, корупцията убива. Ако се поразровите, ще видите, че само две дружества, ако не ме лъжи паметта, в България доставят мантинели. И злите езици говорят, че и за двете дружества стои една и съща фигура на един бивш премиер.